Здравейте, приятели, казвам се Христо. Днес, 10 февруари 2024 сме в Плевен. И вижте колко меракли е. Доста добре гледаш. Браво. Вижте колко меракли е дядялка. Може малко по-голяма. Дядялка пръчки. Доста хора. Тренира дялка незаподобрена копулация. Еми добре, сега прави език. Нали? Да. Не ми дичи. Супер, езичето готово ли? Ети още една клонка да направиш присадката. Добре, опитай сега да ги съчетаеш. Мисля, че езика е много... Добре. Опитай с още едно да ги съчетаеш. Какво нещо? Старата школа. Браво! Това е домакинско нож. Еми домакинско, ама си го приправя. Ама тази сутрин го направих, че забравих. Как се стане, Дриана? И така. Успех на всички. Дриана, как се стане?